Цяца Величко. Цяца Величко. Така е он. Он, значи, приятел. Трябва да снимем клип. Може ли и за света и да снимаш? Може, ама... Да, Тереза. Майка. Ей, Майка Тереза, популарен са камерите снимат. Кай сега, що кажеш са? Кажем да се Тужман от татко беше, пари да се... Аха. Тужман и сите там от татко ми, кажем от... от американци, германци Дортмунд да се дойде тука, спатнува те. Айде. Да се отман. Може и Михен Пешуаго да се одме там от Гелин и да бидеме. Ще вземе от Гелино. Може у Михен. Това менеджер у мене. Това менеджер у мене. Фатиме. Ясно на Джорджо. Мога ли до него да видим? Чакам, сега на снимат. Мора сега да покажеш, ама най-яко ще може да играе. Дай, не слушай. Генературат на интернет. На интернет. Шо виж ти, Фатиме ли? Не шо му ще. Фати рекламата. Айде. Кажеш нещо, човек. Може, айде. И да публик, айде. Може, айде. Гони курс. Майник ти. Айде, Джари. Добро. Ти, чек, как да има това да ти? Как да има това? Преко интернет се найдеме. Преко интернет, да, найде го. Менеджеро мой. Да. И... Виктор, шо правиш? Тамо. Виктор, шо правиш? Ай, подараме. Това дете го знаеш тут? Че влажал, слежи каза. Пак знаеш ли, ви колко си патчо. Лепота, бе. Това дете го знаеш ли? Не, това е знам. Шо съм те аз шо? Менеджер. Как? Менеджер. По-гласно, бе. Менеджер. Менеджер. Ти даре? Шо кажеш? Да, нас ме слика. Заедно е. Джексон ме най-як клиент, че съм го имал до сега. Даре, от Мъвъра не ли видя го премиер там, беше у Куба? Мъвъра да помане. Да, Мъвъра да помане. И ти се облече гол. Да. Гол ще къс се облече. Не бре, тамо, кай кафе пияно, кай сокче от Дортмунд и американец. Визелдорф. И тамо, каква брично, мене, аз бричне. Брично. Да, има бради. Чекай ме сега, ти сега, седи сега. Германс, шпрях, ще говориш ли? Вих ли го шприх да ти дойде шпрахе? Михен и Дортмунд. Визелдорф, да, Визелдорф от Харвер беше, от там якън Визелдорф. Ако станеш познат, ти го познаваш ли, това? Айде сега. Химната на Америка. Химната на Америка. Слушай го сега химната на Америка.